В момента ходим по една изключително красива екопътека в село Белчин, която води до една уникално красива крепост, поне доколкото чувам така от думите на приятелите, които са ходили. Цари Мали град. Цари Мали град се казва, която съвсем наскоро се открили, не знам, защото по оперативна програма са направили целият този комплекс, който е много красив. Има едно влакче, което се качва догоре, но тъй като днес има страшно много хора, защото е неделя, има фолклорен състав, който трябваше да се качи и ние нямахме време да го чакаме. Затова решихме да тръгнем по екопътеката, тъй малко да се разходим. Наистина доста изморително, особено когато си с количка. Но пък за сметка на това се заслужава, защото е много красиво. Марк заспа. Този така леко неравен терен беше неизбежно просто да не заспи. Какво на количка? Не сме сами. Да, не сме сами. Луните са двама поне. Единствените ентусиасти, които са тръгнали с количка. И така. Около 15 на минути, 20, горе-долу толкова казаха, че е пътя догоре. Стигнем там и ще се видим всъщност отгоре. В момента седнахме на една масичка, защото много се изморихме. Сме горе-долу на около половината път. Наистина теренът е доста стръмен, пък като буташ количка е изключително трудно. Ще редуваме тук няколко човека, да бъдем сега, обаче наистина е доста изморително. Затова седнахме да починем и да се насладим на тази прекрасна природа. Дайде ме горе! Надявам се, за това сте около 15-15 минути. Марко още спинка. Отварили сме го с багаж. Количката е пълна догоре. Най-накрая сме на крепостта. Едва минахме по това възмо мощи там с количката. Трябва ли тебе? Не са мои. Сега вървим покрай крепостната стена. Ще излезнем. Аз не знам всъщност къде си ги. Ами на танцу? Където, да, в момента има танцов ансамбъл. И има днес някакви програма. Ще видим дали има някакъв повод. Защото е 13 октомври и близнаците са родени тогава. Моите приятели, по техен повод. Кирил и Методи. Шигун се. И така се влиза, бе. Да. Там сигурно е входа с парите. Тука. Ето го и влакчето, на което не можахме да се качим, защото трябваше да чакаме ме на много голяма опашка. Вижте вътре колко много хора са. Ние успяхме да качим този баир, но може би на връщане ще слезем с влакчето, защото наистина е много трудно. Дори и надолу. Ето я и прекрасната гледка отгоре, от крепостта. Това долу пред нас е село Белчин. Ето го и Марк, все още спи. Вижте колко много хора чакат за влакчето. Белчин. След малко ще се качим горе и да видим програмата. No,
Любо и Марк с татко си. Вече е навън. Мръзна му да седи в количката. И започна да нервничи. Пък и той иска да види тук. Къде е дошъл. На почти 4 месеца след... точно 3 дена ще направи 4 месеца. И е дошъл на крепостта Цари Мали град в село Белчин. Ето го и батко Алек. Се опитва да си завърже обувките. Но успешно. Марк? Здравей! Дене, аз миска на мама. Я се усмихни на мама. Къде е мама? Или на бате. Марки, къде си мама ти? Къде си слънцето на мама? Айде, Марк Антони. Айде. Имаме ли нещо в памперс? Имаме ли памперс? Затворили сме нещо. Затова ще приключваме с видеото, за да може да се преобуем. Да не му щипка на дупенцето. Чао за сега!